Добре дошъл на този свят, малко човече. Толкова много ще се забавля. Здравей. Е, не, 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 няма значение. Не дружиш. Добре дошъл на този свят, малко човече. Толкова много. Много съжалявам. Чакай, какво остана? Пропуснах ли нещо? Тя ще задържи бебето. Но, как, ами, правното училище, 5-годишния план? След като видях това... Този свят, малко човече, толкова много ще се забавляваме. Ще ходим на мачове заедно, ще плуваме заедно, ще гоним пиленца заедно. Двамата с теб. Усмихни се, хайде. Добре. Виж тази снимка. Двамата най-красиви мъже на света. И двамата са мои. Какво? Какво има? Може би иска при мама. Добре, ела тук. Мисля, че е гладен. О, разбира се. А, ето. О, вече ми липсва. Да, трудно е да го оставиш.